Какво оформя стойността на едно жилище с времето? На първо място локацията. Близостта до морето, тишината, зеленината и същевременно добра връзка към града са качества, които с времето стават все по-ценни. На второ място качеството на новото строителство. Съвременните материали, инженерните системи, добре обмислени разпределения и общите пространства запазват своята актуалност във времето. На трето място средата в комплекса. Дворът, сигурността, логиката на пространството и атмосферата са фактори, които определят ежедневният комфорт. И не на последно място предвидимостта и прозрачността. Ясните документи, разбираемият процес и стабилният интерес създават дългосрочна стабилност. Затова ние в Арканум съчетаваме всички тези стойности паралелно с развитието на района, което изгражда стабилна стойност и инвестиционна привлекателност в дългосрочен план.